Костов сгъна чадъра. Чай да го изправим. Ето. Бате Бойко гледа много лошо. Давай го, бате Бойко. Къде го нагнеси, бе? Няма ти копеле мръсни. Опрема китарата малко. Да му излява на главата. Ти ли си наред? Чеки, чеки. Дестрой. Я да ми някой друга подата му дърта. О, чакай, скъпих се да ги не дърта пъка, бе. Не. Ето го.